Здравейте хора, аз съм Данив и пак играм Minecraft Pocket Edition Survival. Искам сега да ви кажа нещо, което аз не ви го казах преди. Аз мисля вече да приключвам, т.е. този пети епизод да е последния. Защото аз съжалявам много, че още в първи епизод не ви казах какви бяха моите стремежи. Моите стремежи бяха да си направят добро място за живеене. Ето вижте как тук съм го украсил, не може да се падне. Ето лавата тук за колостона. О, стъмва се. Имам си фермичка за жито. Къщичката. Легалце даже. Кокошките ги убих. И затова, ето. Къщата ми е на 2 етажа. Ето, даже вече си посадих мелон сида. Ето. Ще го щупам. И ще взема да посада 2. Сега вие няма да си представя колко много бон мил взех, когато биех скелетите. Вижте. Един стак и нещо. И да ви кажа честно, наистина това ми беше стремежа. Съжалявам, че не ви го казах. Кошките вече се оправиха. Вече не са бъг. Вече не са с бъгове. Да знаете. Мисля, че даже имам едно запазено пиле. Трябва да видим. Така. Хляб имам мечове. Имам още тук мил, много даже. Не, нямам. Обаче тук съм си запазил всичко. Да, това беше ми стремежа. О, да, само да ви покажа аз какво направих. Тук всичко започна в един остров, някъде там в пясък. Ето вижте. Според мен яко стана така. Погледне. И сякаш това са дървени слабови. Така. Аз бях Данив. Надявам се да ви харесал. Ще направя още един survival. Даже днес ще кача още един епизод. И във ваша част ще се метна. О, вижте. Порасна вече една дина. Дайте ми чинечка. Така. Добре, това беше от мен. Ще кача днес един нов епизод на един мой survival. Надявам се да ви хареса и всичко се надявам тук да ви е харесало. Довиждане.